Опитай. Научих, че тези неща никога не са заради кафето. Може би ще обсъдите какво наистина става. Добре. Той идва тук, съди всяка дреболия, което е иронично, защото е създал всяка дреболия, направи ни несъвършени и после ни критикува, че сме такива. Поправете селфитата с фотошоп, гответе се, защото идва големият съдник. Да не е от случаите, когато казваш едно, а мислиш друго. Това не съм го измислил аз. Ако говориш за сарказма, не съм достатъчно умен да си го припиша. Но сигурно пак няма да се съгласиш. Пак се започва. Добре, Бог, да започнем с теб. Луцифер сторил ли е нещо напоследък да те ядоса? Не, разбира се. Аз не съм ядосан. Значи ме изгони от рая просто така? Бъди честен. Ядоса се, че застраших супергеройския ти статус и ме наказа. Искаше да страдам. Никога не е доволен. Ако си каже мнението, контролирам. Ако се отдръпне и го оставя да решава сам, съм дистанциран баща с неведоми пътища. Каквото и да правя, той ми приписва лоши намерения. Защото за теб нищо не е достатъчно добро. Защо нямаш бюро, защо колата ти няма покрив, защо кухнята ти е стена от скоч. Просто се интересувам от живота ти. Превърна местопрестъпление в музикален клип. И вярвам, че чух един баритон да пее най-силно. Беше добър. Баритон тенор. Не мога да се сдържа, щом чуя музика. Ти го знаеш и за това го правиш. Тайм-аут. Защо го правиш? Тайм-аут. Знаете ли какво мисля? Тук идва съветът. Внимавай, не искам да го интерпретираш грешно. Ти си архангел. Можеш да летиш, живееш вечно. Научаваш желанията на човечеството. Летиш. А ти? Ти си всемогъщия Бог. Най-важното същество в цялата Вселена. Създал си я. Направил си него. Имал си хилядолетия да се издигнеш над дребните ежби, които имаме на земята. И все пак не си. Същият си като нас. Може би и по-зле. Ако броим времето, което си имал да се развиваш отвъд всички тези глупости. Да вземем този спор баща-син. Синът ти не стана какъвто се надяваше. Няма да лети. Вече установихме, че мога да летя. И какво прави добрият баща? Обича сина си. Безусловно. Дори да няма готини криле. Какъвто и да е, бащата го подкрепя. Надушваш ли какво ви готвя? Обикновено тя има прозрение. Предполагам, всеки има лош ден понякога. Мисля, че надушвам какво готвиш и знам точно какво да сторя. Приготви се да те подкрепям.